Скъпи приятели, ние сме тук днес да поискаме оставката на областния управител Великов и на неговия заместник Меткани Плямов. Затова те не позволяват да се върнат българските имена на 215 местности, попълнени селища, които са сменени по време на турското робство. На много остава в България наши общински съветници поставиха въпроса да се върнат българските имена, пракът българските имена на отделни селища, местности, реки и така нататък.